Какво става, хора? Аз съм Сели Бегено и днес ще снимам клип на Майнкрафт. Ще ви покажа как да си направите град. Ето, че сега ще правя света на Влад. Ще го кръстим София. Така като го създавам, ще се върна. Хора, върнах се и тук до мен е Васко Беге. Той играе Майнкрафт на компютъра. Свали си един мод и се опитва сега си направи град. И постоянно бърка къщите ги. Вместо да ги направи една до друга, той ги съединява. Да ти дам ли една идея? Васко? Що? Не, си. Ама първо направи входа. С влака, който ще вози до едната къща. Чули? Така. А пък с вас хора ще направим същото. Първо ще ви трябва такова дърво. Ще ви трябва една табелка, вратичка, ще ви трябва такава сива вълна, една бяла, ще ви трябва трелси. Хора, напишете долу в коментарите защо някои къщи ги завърта автоматично играта и не ги слага в правилен ред. Да, напишете долу в коментарите. За мода. Ако ще остава линк откъде да си свалите оцеляване в купчета, не знам, ще направя една поредица. Не, няма. Ами ще остава линк за компа, който му се играе оцеляване в купчета. Ще остава линк да си го изтеглите. Надявам се да знаете как се тегли. Така да се върнем към нашата част. Ще трябва Redstone Torch и количка. За сега. Така. Бати хора, тук знаете какви чудеса. Окей, така. Първо правите така. 3 блокчета. Попраже. Чакайте, че ми стана смешно. Замина. Кой? Ама казвай го на глас, какво толкова? Замина. Кое бе? Кое бе тук, кое бе? Хора, гледали ли сте знака? Япа. Не, знаете ли? Няма ви трябва, ще ви трябва такава и такава. Lighthouse. Тук правите 2. Мамка ти. Хора, ако знаете, също напишете в коментарите защо играта лагва след като пусна терен да се създава футболен стадион. Напишете. Така, тук слагаме вратички. Отгоре пишем София. И тук София. Така, София. Слагате метнахте.
затваряте вратичките, т.е. не затваряте, ами отваряте и влизате и слагате. То вие не може да сложите. Можете. Значи, така както си искате тук в началото. И сега вече от тук нататък идва сложната част. Кажи им, че мога да сложиш също и ленг за мода, който аз се прави. Не, Що? защото няма да го изтеглят. Половината хора, които зубарите, не зубарите, ами знаете, че ви казах, те, които се играят скоро, не знаят как се ги сложат и няма смисъл просто. Ей, ти знаеш ли, скоро не съм изтеглил? Кой? Нека направя града и ще изтрия този стан в масив и ще се изтегля това. Как не се стига за него по-на време. За Слагате... крипърите. Куки крейпър. Окей, сега, чуйте ме. Знаете ли, че има един мод за крипъри? Гледайте Shadow Hex, пишете Shadow Hex мод и то ще ви излезе. Shadow Hex да разгледаме. Shadow Hex да разгледаме и то ще ви излезе. Така, слагате тук отстрани. Така. Пах, това мога да го сложа. Така. Тук. Количката няма ви трябва все още така. Ще ви трябват и тези. Тоест без това. Ще ви трябва това. И слагате от такова. Ей, хладикан. И тук слагате колички. Такова. Кажете го да е... Тотално се обърка хора. Тотално. Релси. Или пък, знаете ли? Може без релси. Ще го направим без релси. Без метро не може. Що? То дори ще е по-готино без метро. Аз с метрото мога да направя под земята. Ко каза? Вредно, че играеш на такъв свят, аз съм на супер плосък. Аз съм на супер плосък. Аре! Топа, колко ли е трудно да се направи? Кое? Пахка. Ти си го направил вече. Да. Гледай как се получи, аз разкопах тук една... Това тук го закрих, ма бях разкопал една голяма дупка, това да се вдлъбне в земята, а то гледай какво се стана. Значи... Ще да си запълня тук дупката и ще направя по начин да си гледам това. И ще го направя по този начин. Хора, който мисли, че Майнкрафт понякога бъгва страшно много, пишете долу в коментарите. Така. Да правите така. Тук правите така. И ето така. И така. Да, и тук едното платно е за насам за излизане. Абе, такава трева може да намеря в инвентаря си. Това. Да. Бай. Че и така ли се пише, бай? Купуване ли искаш да напишеш? Не, бай. Не знам, питай. Питай някой. Бай. София. Глухач Дра. София.
Чао, София. Уч! Чао. Сега това. София. Ачик. Чао. София. Чао, София. Така. И тук продължавате с това. Слагате. Правите така. Така. И пак така. Оп. Так. Хора, като се реша да го направя по-дълъг, ще спра сега клипа на пауза и като реша, че съм го направил достатъчно дълъг, ще се върна. Така че до след малко. Хора, забравих да ви покажа как да завиете, за да не ви се пропилява пътчето. Така. Тук тъпо зомби. Слагате, нали, като сте го направили така, слагате едно блокче. Не блокче, ами килимче. И тук отпред, и тук. И пак се го окраждате и си продължавате да си го правите. Аз ще го направя още 3-4 пъти, така. И ще спра, за да такова. Така. След ли беги едно? Ко? Как се получва? Горе-долу добре, не? Мама, аз ти казах как, не е така. За какво го копираш? А? Аз ти казах как, за какво го копираш? Ти слушаш ли ме? Не точно го купим. Виж, иди при него. Иди да ти само ти кажа. Аре. Отиде ли? Не. Само ми е добре, не Отиди, за да мога да ти покажа. Аре, иди да ти само ти покажа и ще си го довършиш. Чакай. Иди, аз... Аре, бе. Виж, иди тук. Иди пред това. Броиш широчината на това. Колко блокчета и дължината колко блокчета е. Изкопаваш така. Ето, това го брой. Ето я. Дължината я изброй. Ето я блокчета. Просто слагай блокчета до всякой брой. Хора, сега следва да се направите къща каквато си искате. Аз моята си я направя най-обикновена. Слагам, взимам такова, взимам си дърво. Такива стълби. Колко са? Дължината колко му е? Колко му е дължината? Абе, чакай, бе. Така. Аз си направя най-обикновена къща. Не знае колко. Не.
кой знае какво. Така, тук си слизате. Може да си направите спирка с колите. Сега ще ме пита как се направите спирка. Лесно ще си направите спирка. Ей така. С пеки, които се сяда и става. Взимате стики пистън, редстоун торч и ръчка. Да, вие имате такова. И сега така, тук примерно 1, 2, тук така, айде така да го направим така. Така. Тук тук отдолу слагате стики пистани, които да гледат нагоре. Как да преценя къде е център? Вправиш, бе. Изкупавам целия парк. Що? Що? Питам, що? Не може ли? Така. Нека ние с вас да си довършим и слагате седалки. Отидете тук отзаде и изкопавате така да можете да виждате стики пистаните. Естествено без това, защото то не ви трябва. Трябват ви стики пистаните. Взимате си Redstone Repeater, не мога да кажа. Слагате го тук, така. Слагате Redstone. Dirt. Слагате и тук Redstone. Взимате един glowstone блок, защото той може да ги съедини. Glowstone блок. И слагате тук, защото той не им прекъсва връзката. И тук слагате примерно ето така. Така. Сега. И този редстоун, който е тук, трябва според вас по някакъв начин да го прекараме тук, значи тук. Така. Свързвате го и правите така. Тук и тук. Така. И слагате тук. Сега тук слагате ръчка, само че която да сочи така. Тук слагате такова блокче. Тук слагате блок. И така. Блок. И така. Так. Нали да е по-красиво? Така. И така. И сега тук го закриваме така. Все едно е част от нашата така да измислиме име нещо. От нашата малка спирка. И за да не се вижда редстоуна,
може да направите тук да сложите redstone. Тук така. Да. Правите така. Тук glowstone. Тук си слагате това. Тук така. И ето. Готова ви е спирката. Само правите така. Тук навесче. Да не се намокре. Така. Хората, които искат да чакат, пускат това. Обаче, за да седнете на това, трябва да стъпите на него, да клекнете и по някакъв начин да цъкнете ръчката. Глей. Айде, бе! И сега вие сте седнали. Сега ще ви покажа. Не си се бърна. Седнал съм. Хора, ето ви, това е епизод 1 на как да си построим град на име София. И който иска така си го изключва и си се качва тук на влакчето. Това беше всичко от мен. Аз бях Светли BG1 и ще се видим епизод 2. Епизод 2 може да го снимаме с Васко. Чао! Чао от мен и от Васко. Чао! Чао!